Здравейте, аз съм Стефан и това е моя канал PCP Rifle Lab, в който ще разглеждаме различни видове PCP, системи и оръжия. Ще правим реални тестове и ще отчитаме реални резултати. В днешното видео ще разгледаме една пушка на FX. Това е един модел, който вече мисля, че не се произвежда точно в тази конфигурация, но е доста качествено оръжие. Пушката е FX Dreamline Power Pup в калибър 5,5 мм. Какво е интересно за пушката? Пушката е редукторна, първо да кажа. Power Plenum, който е 80 кубиков, и карбонова бутилка за въздух 480 кубика, почти половин литър. Съответно, пушката е с 2 манометъра, като единия манометър отчита работното налягане или баровете в бутилката, резервоара, карбоновата бутилка, а другия манометър отчита налягането в Power Plenum или зад редукторното налягане. Като пушката е 250 барова, реално бутилката карбоновата се пълни до 250 бара, а Power Plenum може да се регулира. В момента с тези настройки Power Plenum е регулиран на 150-155 бара, за да извлечеме оптимума от пушката. Цевта на FX е 70 см, както казахме в 5,5 мм калибър, като фабрично пушката идва с дотиквач, който е за чашки, а не за слъгове. Малко по-късно ще говорим за дотиквача. Идва и с обикновена цев, която е пригодена за чашки. Но така направена, пушката е заменен дотиквача с дотиквач тип игла, който е пригоден специално за слъгове. Разликата между дотиквача за чашки и за слъгове на FX специално моделите, а сега вече и на други пушки започват да излизат такива дотиквачи. Дотиквачи за чашките е една тръбичка с отвор отдолу. Този дотиквач, който е за слъговете, както казахме тип игла, той просто тази игличка отпред избутва куршума или слъга навътре. Трябва да подмине отвора на трансфер порта, да застане непосредствено след него, за да може, като се освободи въздуха, съответно налягането да изстреля проектилчето напред. Друго, цевта на пушката, както казахме, е сменена от стандартната цев, с която идва FX, която е пригодена за чашки, с такава лайнерска цев, която е специално за слъгове. Отгоре има карбонов кожух, така да го кажа, който е нахлузен на цевта, и цевта е опъната, защото тя сама по себе си е доста тъничка. Ето този външен кожух реално държи цевта да не се деформира и я държи по-стегната към цевната кутия. Лоста за зареждане тип Side Lever, който е на приклада на пушката. Много приятно зареждане, много добре работи цялата система за зареждането. Както казах, освен комплект с дотиквача, това е тунинг комплект, който идва директно от завода на FX, те си го произвеждат. Идва и с по-силна пружина на ударника. Освен настройките за налягането в Power Plenum, има и още два вида настройки. Това колелце тук регулира отвора на трансфер порта. Съответно, колкото по-голям става отвора, толкова по-голяма порция въздух излиза и се увеличава и мощността на пушката. В момента е настроено на high, реално на отвора е отворен максимално много. Следващата настройка, ето тук другото колелце, това е настройката на бойната пружина или настройката на ударника. Посредством завъртането на колелцето, пружината или се натяга, или се охлабва. В момента пушката е настроена на максимална скорост, така че настройката на това колелце е така настроена оптимално, че да изкараме максимума от пушката.
С така направените настройки на оръжието в момента стреля с около 96-7 джаула, което е максимума за това оръжие. Да поговорим малко и за монтажа на оптическия прибор. Фабрично пушката идва с 11 мм лястовича опашка, но според мен това не е удачният монтаж за оптика, особено ако трябва оптиката да я свалям и да я слагам обратно с бързи монтажи. Под лястовичата опашка веднъж махната, сложили обратно, гаранция се нарушава прострелката. Така че аз съм избрал следното. Това е лично мое изобретение, така да се каже. Взел съм една стоманена уивър база от бойно оръжие, съм я купил от магазин. Фиксирана е тук посредством болтове и стоперни болтове, съм я фиксирал за алуминиевата лястовича опашка. Така вече основата става стоманена. Тази уивър база или пикатини база, тя е стоманена основа. Монтажите на оптиката са също стоманени Русан с палчета, които много лесно се развъртат и се затягат, като се стегнат добре горе-долу с еднакво усилие. Повторяемостта на оръжието при сваляне и махане многократно на оптиката си остава, да кажа, почти на 99% едно и също. Може да не се правят почти никакви корекции. Малко информация за оптиката. Оптиката е Vector Optics Taurus с увеличение от 5 до 30 по 56 диаметър на предната леща. С страничен паралакс. В първа фокална равнина с мил дот скала, доста бистра и приятна оптика. Просто аз съм доста доволен от това. Диаметъра на тубуса е 30 мм. За спусковия механизъм доста приятен и мек спусък. Просто не се усеща при натискане. Също има реглажи по него. Аз съм си го направил така, че да ми е удобен на мен при стрелба, за да нямам почти никакво усилие и по този начин евентуално да не мръдна при натискане на спусъка. Пълнителя на пушката е тип барабан, 18 заряден, доста голям капацитет за това оръжие, като с тези настройки може да изстреля около 36 слъга или реално 2 барабана, след което бутилката отново трябва да се напълни до 250 бара. Така оборудвана пушката тежи 4 кг. Доста лека и балансирана пушка. Тип Bullpup. Какви муниции съм избрал за пушката? Стрелял съм с слъгове на ZAN, стрелял съм с слъгове на HN, но последният ми избор и това, на което съм се спрял, са слъгове, които се правят ръчно от един мой приятел, Атанас Динев от Стара Загора. Доста прецизни и точни слъгове, бих казал. Слъговете са тежки 34 грейна или 2,2 грама с отвор по средата. Моят приятел Атанас Динев произвежда различни калибри слъгове с различно тегло съответно. Ако някой проявява интерес и иска да пробва някой от неговите слъгове, може да ме пише в коментарите долу, за да му дам лични контакти на Атанас и да се свържи с него, да си говорите напред. Каква е целта на днешния тест? След студиото ще се прехвърляме на стрелбището, ще тестваме пушката, съответно каква скорост изкарва с тези слъгове, каква енергия дава в джаули, стрелба на 50 и на 100 метра, какви групи прави и ще се върнем обратно в студиото, за да направим анализ на това какво се е случило днес на стрелбището. Добре, може да отиваме към стрелбището, стягаме багажа и ще се видим след малко там. До след малко.
Здравейте, приятели! Вече сме на стрелбището. Пушката е позиционирана на станока, включили сме хронографа и сме готови за практически тестове. В момента мишената е на 50 метра, така че ще направим 7 изстрела на 50 метра, за да видим група и хронографа съответно ще замери скорост и енергия на пушката. Добре, да започваме. Изпълнителят е зареден с лъговете на Атанас Динев. Слагаме го в пушката. Затваряме и да видим първия изстрел. Първи изстрел 299 метра в секунда, 98,4 джаула. Втори изстрел. ...297 метра в секунда, 97 джаула. Трети изстрел. ...298 метра в секунда, 97,5 джаула. Пети изстрел 298 метра в секунда или 98 джаула. Шести изстрел 298 метра в секунда или 97,5 джаула. И седми изстрел 297 метра в секунда или 97 джаула. Това са попаденията на мишената на 50 метра. Сега ще изместим мишената на 100 метра и ще направим още 7 изстрела на 100 метра. Приятели, мишената вече е на 100 метра. На 50 метра стрелях с приближение на обектива 12 пъти, но понеже сега е на 100 метра, мисля да го завъртя на, да речем, 16. Само да погледна. Да, мисля, че е добре. Няма да приближавам повече, защото отвън е адска жега и се вижда много маранята от слънцето и това изкривява образа в оптиката и може да се получи не чак толкова добра стрелба. Първи изстрел на 100 метра. Искам да подчертая, че тук не коригирам с тумблерите на оптиката, а коригирам с милдот скалата. Да видим каква група ще се получи, когато стрелям с милдот скала. Реално коригирам пропадането на куршума с милдот скалата, а не с настройките на оптиката. Нека да видим. Първи изстрел. Втори изстрел. Трети изстрел. Тук скоростите вървят все така. 297 метра в секунда, 97 джаула. Четвърти изстрел. Пети изстрел. Шести изстрел. И
последен 7 изстрел. Мисля, че се получи добра група. Сега ще отидем с камерата на мишените, които са на 50 и на 100 метра, да видим каква се е получила групата. Въздух има 180 атмосфери. Оставяме пушката и се запътваме към мишените. Това са попаденията на 50 метра. Сега ще премерим и групата. Същинската група е 18 мм. Тук има едно флайерче, което да речем, че е моя грешка или грешка на пушката. Това е попадението на 50 метра и продължаваме към мишената на 100 метра. Ето, приятели, това е групата на 100 метра, като тези двата са малко избягали, а същинската група е ето това. Отново 17 мм може да го сложим, плюс този около 17 мм. Тези двата няма да ги броим, тук са 7 изстрела. Това беше от стрелбището, приятели. Връщаме се обратно в студиото, за да коментираме какво направихме днес като цяло с изпитанията на пушката. Ще се видим след малко в студиото. Приятели, ето ни отново в студиото. Какви изводи ще се направим от днешния тест? Пушката се представи доста добре, бих казал. Може и по-добре. Може би на 100 метра можеше по-добре, но предвид, че правихме корекцията не с настройките на оптиката, а правихме корекцията на пропадането на куршума с милд от скалата, там се получиха малко отваряне на групата или някои грешни попадения, но това е в рамките на нормалното, мисля, предвид този вид корекция на стрелбата. Да обобщим. Средна скорост 297 метра в секунда, енергия 97 джаула, като тук да подчертаем балистичния коефициент, който смятам е 0,09, 0,1, което е доста добър балистичен коефициент за тези слъгове. Реално, ако на 50 метра ни е простреляна оптиката точно, после като стреляме на 100 метра, пропадането е около 19 см, което е доста добър балистичен коефициент и доста добре се държат куршумите на тази по-голяма дистанция с 50 метра в повече. След днешния тест мога да кажа, че пушката се представи доста добре, поне на мен ми хареса, лека, балансирана. Аз съм стрелял доста с нея, така че имам наблюдение, но искам да ви го кажа и на вас. Мисля, че за парите си е една прекрасна пушка. Да, има доста по-бюджетни модели, които са на AEA, китайските или турските варианти на Hudson, Kral Arms и доста други модели, които са на половината, че е надолу на тази цена, но това е наистина едно от най-добрите оръжия. Тази марка FX е една от най-добрите оръжия в момента на пазара, бих казал, по мои впечатления. Да не забравяме да благодарим още веднъж на моите приятели от стрелбищен комплекс Vertex, край град Казанлък, близо до село Копринка. Наистина едно много добро стрелбище, заслужава си да го посетите. Ако видеото ви е било полезно и ви е харесало, натискайте палец нагоре, абонирайте се за канала. В коментарите долу може да давате идеи за други видеа или какво искате да видите за напред в канала. Благодаря ви, че бяхме заедно. До следващия път.